Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс и за мен е огромно удоволствие да ви приветствам в третия епизод на Silent Hill 2 Remake. Приключението на Джейсън, Мери и компания Продължавам Шини. Последния епизод стигнахме до едно пъзелче тук, което сега трябва да разгадаем. Разполагаме с три монети и трябва да ги сложим в някаква определена последователност. И да сега ще прочетем повече за това. Аз преди да започна искам да благодаря изключително много на всеки един от вас, който е тук и е част от моята поредица на Silent Hill. Буквално това обяснявах сега тук на чата, че страшно много като че ли... В смисъл, чаках я тази игра, не очаквах, че толкова много ще ми хареса, но за момента съм много хайпнат и нямам търпение за още. А ако и на вас ви харесва, както споменах в предните епизоди, всеки ден, сутрин и вечер ще излиза по едно епизодче, така че ако това, което гледате, ви харесва, цъкнете по едно лайкче. Така, я да видим сега тук какво става. Аз нещо се опитвам да си пусна слушалките. А може би чакайте да прочетеме. Three bright coins in the five holes be. First sits the maiden underneath the tree. Това е дървото е тук. А това е може би maiden. Така. The wind from behind the maiden doth blow, a beautiful flower alone has to grow. Я тази... Оу! То е някаква приказка. The man doth approach, his blade now revealed. Това ли беше острие от другата страна? Да. His face disappears behind shining steel. Away from the man dot the maiden flee towards the flower, away from the tree. Да им разменим местата. А това... Towards the flower. А я, тя от другата страна, какво е? Не. Не, тя си остава тук. Towards the flower. А, т.е. по-скоро ето тук. Добре. Where once grew a flower, a venomous glee. Така, това се превръща в това. Where once was a maiden, but a stone dot be. Така. Serpent, his blade never met the vile serpent vein. А това... And over the grave... Чакай сега, where once grew a flower, a venomous glee. Така, това си остава там. Where once was a maiden, but the stone dot be. Според мен това е някъде. Но къде точно? Всъщност, тя беше по средата. Как отгоре. Мога ли горе да отивам? Я. Не, горе не мога да отида. Или? Мога само наляво и надясно.
Where once was a maiden, but the stone don't be. Така че това си е... Това си е тук според мен. Виж, ако мога... His blade never met the vile serpent's vein. Аз мисля, че змията си остава тук. Окей. The bees who eat steep in her... А! О, сега мога горе. In her flesh. Ключове. Така, 201. Окей. Сейваме. И отиваме към 201. Батенци, колко ми е интересна тази игра. Готин пъзъл, между другото, с някаква приказка. Така, втория... О, ние имаме между другото и тук нещо, което трябва... Я дайте да видим. Тук на обратно, отвънка... Има така една въпросителна, само да погледна. Ще кажа, що е толкова тъмно, брат. Така. А, всъщност... Това е тук, това помещение, от което се едно изкочи... Това, нали? Може би тия мога да взем още? Или нещо друго мога да направим? То е... Не, всъщност сякаш е отпред, не е вътре. Добре. Дайте да ходим към... 207 ли беше? 201. Също от коя страна ще бъде по-лесно? О, по стълбите. Изи. Тя беше в дъното, се сети коя беше тази стая. Какъв дясно. Или още. Още. Хелло. Има някакво дърво между другото. Опа. Я... О! Какъв е що звук, бе? Брат. Често казвам на фона на всички. То апартамент изглежда доста здрав и доста подреден и светят лампите. О, фак, какво ста тук, бе? О. А някаква кърпичка е това. Дали я намери? Бат, това направо ми изкара къл. Какво се случва тук? О, да, бепчо. Господин пирамиден на глава.
ще се крием в шкафа, нали? И моят план е такъв. И да плача като малко дете. Бати, като излезне и го подпукам с бухалката, то пирамиде на глава ли? Тво като ти е пирамиде на главата? Краката ти да не са пирамиди? Той е някакъв супер бърз, бе. Показваш ми тук някакви пируети ли, бе? Някакви танцови стъпки? Брат, по-добре не стреляй. Първо, че той е някакъв брониран. Второ, че тук сме на най-тясното място. Ео. Ти лут ли си, бе, лутко? То ще ми хаби патроните ли, бе? Я го уволнявайте. Той се отказа от нас ли, бе? То си взима господин крака и си тръгва. Брат! Изкива в каква някаква най-осраната врата. Аз как да влезна там? Изпуснах си. Мога да зумна. С някакви маргаритки. Добре. Ами имам ли друг избор, освен аз да влизам в тая врата, брат? Май нямам. Имаме ли бира в хладилник? Айде вие. Къде сме? Каква е тази врата, бе? Бате, нещо ми казва, че не искам да съм тук, разбираш. Enter the other world for the first time. Oh shit. Ние сме в другия свят, приятели. Не е добре. Тук ще моли си направя кафе. Къде сме в другия свят. А това е... Това е сякаш същата стая, само че някаква огледална. А? Какво мислите по този въпрос? И всичко е насрано. Така отдолу сякаш пише нещо. И нищо не пише. Братка, в то Кенев бе. Да, това е буквално като... като огледално. Огледалният друг свят, в който има патрони, много се радвам. Какво свети там, бе? Изобщо не искам нищо да свети. Бах! Ти атмосферата, майка. Как... Ой, някой ми кашля ли там, бе? О, айде новите апартаменти. Blue Creek Apartments. Кой квичи тук са? 3F.
ново 20. Дезодорантите вече гърмят след убиване. Тоест трябва да ги убием и да бягаме. Utility room. Какво е станало тук, бе? Батенце, тия са направо изгрубясали с тази атмосфера. Тук нещо трябва да правя на... О, ще чупя стената ли? И аз кога поудях толкова много, че почна да чупя стени, бе? Идвам, психопати! Баща ми е пиян! Чай, само не искам крака. Има ли крака тук? О, да, бейби. Искам 27 патрона. 4 патрона ли, бебчо? Чакай се. О. Абе, ние ще чукнем скоро десетка. Десетка. Има ли макс сиропите за кашлица? Тук си измия зъбите само. За момент и идвам. Да пробваме ли това да го убием? Я умирайте всички, бе. Чакай сега, защото това ще се пръсне. Holy guacamole! Не очаквах, че ще има крака. Тук. Нищо. Тук имаме патрони. Идеално. Всяко едно питие. Извадиме. Тук имаме още бисквитки. Ще имаме бисквитки. Всичко е наред. Тук е нещо. Бате, в другия свят не искам. Какво става тук, бе? Истия муци, защо има някакви мъта по вратата? Не мога ли е влезна тук? Какво се записва, бе? M on door. M за майка. О, тук е много широко, абсурд. Тръгвам си. Това е някакъв асансьор ли? О, фак, там е някакво свети. Бате, аз не искам тук в този друг свят, бе. Звънете на полицията, аз тръм. О, сейф ли е това, бе, бате? Чай, че тичам направо. Кво има тука, бе? Кво беше това на стената, бе? Часовник. Добре. О, той няма стрелки ли, бе? А тук какво има? Скот. Някакви неща, скот. Някой е боядисал. Добре. Тук навънка ли слизаме, майко? Тоест ние сега сме в същото скапано помещение, просто сме в другия свят. Шака, Хенри, не беше ли он е пълничкия, моля, не беше май Еди. Добре.
Идеално. Възстановихме питиетата. Освен си взема една тенджера от тук и направо да ги бия по главите. Добре. Имаме мръсни... Оу, насам ли сме, бе? 200 и... Добре, а насам? О! Тук има друга буква. Кой тропа психопати? Нещо ми подсказва, че и тук няма да влезнем и той сега ще се запише. H on door. Тук нещо да сталкнеме. Добре. Вече сме сигурни, че сме насам. Дайте да сейваме. Защото взехме питие. Взехме патрони. Да са ни готови, ако нещо ни се случи. Между другото, ние още не сме умирали. Easy game. Е, не. Пускай фенера, брат. Гръмнахме им телевизора тук. Как ще спре така фенера, бе? Психопати. Бате, какво се е случило в... Аз ще разберем дали може да носим повече от 10. А топа е инжекция. Аз съм доста добре оборудван с хил. Трябва да призная. Оу. Оу. Сега кажи, че са 3. Не, но майко! Почупиме тук стените. Вече не ме притеснява толкова много. Тия, моквай. А, буба ли има, бе? О, още има. А, не. Има някъде тук. Брат, нещо ми се придвижва тук. И ми говори, разбираш ли? Тезвай! Полудяло! Толкова бързо ли умря, бе? Предполагах, че още веднъж ще трябва да пръсна. Майко... Оу, 4 патрона, бепчо. Да, беби. Оу. Дон Коти се качва на горния етаж. Тук. О, окей. Тия маняци на този етаж толкова много ми се кефят, че се пръскат направо. То жив ли е? Само проверявам. Бате, какъв то звук, бе. Доста ми харесва как ме обгрижват с патрони. Само проверявам, брат. Третия патрон беше излишен.
Батенце, тук е станала някаква касапница. Добре, тук ще минем. Тук ще минем другата. О, пет патрона ли? А тук? Това живо ли е? Батка в тоя коридор, бе! Искам веднага да се тръгам от тоя коридор, разбирате ли ме? Това ли е живо? Баси коридора, брат! Никога не искам да идвам тука. Малко луксозните столчета 2024 ли бе? Добре, Дон Кот си се е зарадил с доста патрони. Да няма буби. Добре, тук има изроди вътре. Очевидно. Бате, кой ги е нафарлял тия така, бе? Пирамиден оглавен ли е вършал тук? Защото нали видяхте, че той нещо ги... Оооо, поти учони. О, и тука някаква стена разбиваме. Аз насекъде разбивам някакви стени, бе. Оу. Оу. Добре, а тука? Ние порано, между другото, имахме някаква... А! Имахме някаква стена, която... Която не я разбихме, май. Това ли беше? Да. Добре. Окей, сега разбихме. Така. Добре, продължаваме насам. Тук нещо светеше, ако не се лъжа. Никога не искам да идвам тук. Това бутаме ли го? А тук просто си правим някакъв connection за чат среща. Добре. Имаме доста патрони. Какво става тука, бе? Какво е това радио в някакъв сейф? Чай, първо да огледаме наоколо. Че може би някакъв кътсин. А! Той си записа нещо. О, сега ще разберем, можем ли 11. А, не, бе! Аз съм направо магазин. За сиропи, за кашлица отварям. Какво си записахме? А, радио. Добре, ме. Какво правим с това радио? Свириме тук. Имаме и лула. А какъв е филма с тия вериги, бе, брат? Че видим другата стая. Тук ни трябва някакъв кран. Е, не си нося крана от Half-Life, братле. Къде сме? Тук отвън. Пак. О, тук имаме някакъв ключ. 306. О, тук имаме кран. Какъв то звук, бе?
Тук имаме някаква врата. Някаква тайна врата има тук. Какво ще стане сега това като го... Ти какво правиш тук, бе? Добре. Да видим тук какво се случва. Моя каква е? Оу. Ти опърдяха тук всичко. Некво хедшот, че това мога ли го взема? Не мога да го взема. Аз мисля, че това ще го вземем и ще го сложим на това другото. Чай бе, то не го ли уби, бе? А, бе, само не ми се съживявате да не побесне. А, ние се върнахме тук. Добре, къде е 306? Добре, видяхме къде е 306. Тук напред и в ляло. Бати, какви сте за... Тук всички ли ще ми оживеят? Батенце, този звук е направо покъртяк, покъртяк. Мръсни изроди. О! Тук още не съм влезнал и вече някой квичи. А! Чай, че другия май. Заради мръсни. Добре, бе, тия какво? Сега и тук, ако ми даде и патрони... Майко! Ма то рая, бе! Браво. Добре, тук се мушкаме. Добре, че е светло, иначе нямаше да влезе на никога. Добре, извинявайте, връщам се думите назад. Оу, шит! Мръсните изроди бягат вече. Тук някой решил да си вземе душче, разбирам. Ви сте огледава тук, бе, брат. Това според вас крака ли беше, дето избяга? Или беше дезодорант? Ма кой ми се става тука? Като полудея. Я да видим. Бат, стори ми се, че до мен има още някой, бе. Я. Оп. Оп. А, така в джобчето ми дрънкат патронки. Семки и патронки. Сиропи за кашлица и патронки ми дрънкат в джобчето. Тук какво става, да? Добре, това очевидно като го отворим, ще се отвори тая врата и може би някакъв изрод ще се съживи. И аз ще го пръсна. Защото съм полудял.
Оу. Добре. Взем си го вкъщи. Тук се оказа, че никой не се съживи. Ма само няма да влизаш така, както аз влизам в дискотеката, разбираш ли? Защото баща ви е тук. Оу, here we are. Къде беше това, където липсваше е Valve? Това ме оповръща целия. Оу, шит. Откъде ще дойде това прасе? Откъде ще дойде това мръсно прасе, което ни се разхожда по земята? Кой се крие? Мръсни изроди! Баща ми е по-удял! Добре, че съм събрал сиропи за кашлица тук за целия китайски народ. Къде беше онова сега? Да, е тук при радиото. Окей. Okay. Кой знае какво ще стане сега тук? Майко мила. Радиото падна. О, това е една от The Hour Hand. Hour? Това не ви ли навежда на мисълта, че H on the door е нещо свързано с Hour Hand, а M on the door е нещо свързано с минути? Окей. Как да се върнем? Easy game. Сега, ако има и сейфче... О, ма той има сейфче, бе. Той има сейфче точно до часовник. Оу, шит, се чува някакъв часовник. Добре. На колко часа да го слоем обаче? Залагам, не за 3, ами по-скоро за 3, 6. Девет. Шо стана, бре, Танасе? О, брат! О, брат! Точно с часовете е свързано. Сейвам като малка ярабичка. Миниатюрна. И влизаме тук. Тихо само. Тихо и спокойно. То като каже... И направо съм готов да стрелям тук като малко дете. О,
и някакви неща бълбукат. Какви сте пилеца тук, бе? О! О! Трябват ми някакви пилета. Добре. Е, тук има. Явно не са тия пилета. А, ето такова и такова пилени трябва. Евентуално. Бати, пъзелите в играта са доста приятни. Тук е някакво светличко, аз няма да си тръгвам от тук. Аз оставам тук. Някой се напикава за тази стена. Че само да вие. Естествено, че тук не мога да минем. Тук е затворено. И е ми добре. Нищо не виждам, а влизам в кенефа. Ще бъркаме в кенефа ли? Не, брат! Не, брат! Чакай, чакай, бе! Той целия ли ще влезне в тоя кенеф, бе? Е, това беше много бързо, бе. Не очаквах толкова бързо да... Какво падат тук, бе? Какво падат някакви неща? Аз разрешил ли съм да падат някакви врати на някакви шкафове? А, пилето. Оу, взимаме го. Между другото, кратка история. Препоръчвам ви, ако все още съществува... Предполагам, че съществува. Horror House България в София се намира. Той не е като Escape Style, ами е по-скоро като Experience. Там имаше един момент, в който трябва да бъркаш в едни неща. И беше доста дебела работа. Добре, славаме го това пиле тук. Къде го славаме? А то нямаме избор също. Добре. Сега не мога го вземем. Тоест, това е... Добре. Я разбрах. Майко... Майко, майко, майко. Да видим първо насама. Най-вероятно сме в другата посока. Но Дон Кот си иска да вземе патрони. Защото два патрона в джоба са по-добре, отколкото да плача в гардероба. Майко мила, кой ми шепне, бе, бабо? Някой излезна от хладилника. Бате, тия саунд дизайна са превъртели играта. Значи, не знам, ако не друго, но тая игра трябва да вземе Game of the Year за звук. Взимай ги тия патрони, бе, брат. Какво ги гледаме? Айде да га. Не ме се снимаме с тия патрони. Тия момчета са превъртели играта, които са правили звуците. Дай си отвориме тук. Изроди! Кой ме чака? Кой ме чука? Тук ще го пръсна. Кой това е? Неква ганджа ли си намерихме? Malformed figure part. Некъв манекен, брат. А, не. Някой идва тука. Защо фенера не работи, бе? Айде, Митко, вкъщи!
Ама няма ли да се взривиш ти, бе? Леле, майко. Добре. Ние какво дойдохме супер случайно, така тук и направихме направо някакъв фурор. Sea Soul. Бате, какви си тия звуци, аз направо не мога. Чупиме ли тук вратата? Добро ютро. Какво става тук, бе? Браво, бе. Пет. И три е добре, и три е елегантуци. Тук какво виси, бе? Некъв бейт ли има тук? Помисля, че тук има патронки. Че да огледам тук да взема някакви питиета. Че кой знае какво ме чака там. Аха. Каква е тази риба, бе? Ти какво правиш тука, бе? Ама чакай малко, бе, ако ще се целуваме, казвай. Майко, майко, майко. О, чакай. Чакай, Джордж. No thanks комбинира. И елегантира. И сега отиваме пак при... Това. Елегенториус? Winged key. О, къде е? О. Майко. Тук всичко тече. Нямаме много избор. Скачай, брат. Уу. Тук е много тега, бе. Спомени от дял ти Иван. Тук имаме... Първи... Бате, сигурен бях. Добре. Всъщност ние имаме... Ние имаме това. От друго търсиме тогава. Или просто търсиме как да се прибереме. Как да стигнем до... О, идеално. Мирно. Стой девета. Мен много ме е страх, брат. Това беше тази врата, която пробвахме да отворим от вънка. Ой, отвътре. Тук е ни патрони. Направи се атмосферата на тази игра брутална. Тук е много спокойно, бе. Опа.
Опа! Едно сиропче за кашличка. Кой е пипал телевизора, бе? А! А това тази от, от гробището ли е? Защо е с някакъв нож? I'm James. Angela. Angela. Аз замислих това момиченце, okay, което видяхме, дали не е сестра, но тя каза брат ми и майка ми търси. Sure what you're planning, but there's always another way. Really? What's the point? Та сега не се нарежи само пред нас. It's easier just to run. Maybe it's all we deserve. We? Me. Кой още? You. Оу, така ли? Подобр знамената. We're all the same. I'm not like you. Are you afraid? Sorry. Okay. Did you find your mother? No. Not yet. Did she live here? In this building? I don't know. So all you know is that she lived in this town? My fun is now. What did you say? How did you know that? Не бе, ние не знаем, просто предполагаме. Какво правиш един штук? This is where you're looking for her. How else would I know? Та е изпляскала легена. Yeah. Sorry. Музичката е много силна. That you were looking for? Nope. Not yet. I should покажа снимка. Her name's Mary. She's my wife. I'm sorry. Oh, it's okay. I don't know why I think she's here. She died 3 years ago. Да се спита и тогава какво правиш тук, брат? Как я търсиш, като умрял? Don't worry, I'm not crazy. Please, I don't think so. Това не е много сигурно. I have to find my mama. Should I go with you? This town really is dangerous. Now I know what you meant back there in the cemetery. No, it's okay. Besides, I'd just slow you down. What about that? Will you hold it for me? Много забъркало. Sure. Какви са историите на оня пич Еди, на тая, на момиченцето? If I kept it, I'm not sure what I might do. Чакай малко. И нека в ключ. Значи рано или късно всички изперкват в Silent Hill. Въпросът е дали ние ще изперкаме. Какво имаме? Нож. По който даже има кръв. Имаме и някакъв ключ.
Key of Resilience. А то нож мога ли да го ползвам? Уоу. Мога ли да се скрия тук и да плача? Така, чакай сега. Тук разгледахме. Бати, ти тази игра е брутално добра, бе. Аз съм бати шок. Маняци. Оставай, мамо! Някой дебел идва. Ако сте стигнали до тук и това, което гледате, ви харесва, това, което само мога да кажа, цъкнете по едно лайкче. Наистина много помага на това, което правя. А и, както казах в предните епизоди, всеки ден, сутрин и вечер, докато не свършим играта, ще се появява по едно ново епизод. Че добре, ние от тук дойдохме. Така че натиснете лайка, не се срамувайте. Както казах, наистина. Наистина помага много. Добре. Аха, ето за какво ни е то ключ. О! Seconds! S е за секунди. Тоест ще ни трябва още една стрелка. ОМГ. Бате, ти оце на... О, тук какво ми свети, бе? Тук така го осветяваш, това сякаш нещо трябва да стане. А тук ли ще ми дойде? Само не искам мишката така да ми мръдва. Тук ще свиря. Между другото, той нали каза, че... Също съм сигурен, че жена му е свирила на пиано. Но мисля, че нещо такова каза. И ние чат пат намираме някакви пиана. Чакай, изрода. Къде отиде? О, снимка. 208. 16. А тия снимки, какъв им е филм? Какво е това помещение? О! Часовника е тук. Да. Дай да сейваме. Или да сейваме първо стрелкат. Колко залагаме? 9? 9 и 15? 9 и половина? Добре, тогава. 9 и 10. Къде беше? Къде беше М? Е тук. По-скоро да излезнем и от тук. Бат! Добрата игра!
О, това е това с тия. Майко, тук трябва да си взема райт. Тук имаме някакво пъзелче. За което кода е 3-2-1. Естествено, че не е 3-2-1. Тук всичко е в някакви мулци. А тук... Тук нещо трябва да направим. Батикъв, то огромен... Това е тая нощна пеперуда ли е? Молец ли е? Това какво е? Това са някакви гигантски нощни... Ама чакай, бе. Тие са еднакви. А това има някакъв череп. Тук имаш череп също. Това второто е череп. А, и третото е череп. Че е тук? Къде няма някаква свиня? Майко... О! Тук има пак това с черепа. А... Какво гледаме? Бройката ли? Че да ги снимам тия? Също не може оттам да ги гледаме. Бройката на... Добре, какво е първото? Луна минус... Некво кръгче с точка. А, е, това е луна. И това е луна. И какво има е едно... Я чекай. А кръгчето с точката това ли? Една, две, три... Да. Кръгчето с точката е може би три. Тоест броиме с крилата. Добре, тук имаме 4, 6 луни и още 2, 8. Точка. 8 луни минус. Тия са 4. А, не, всъщност не са 4, по 2 са. 2, 4, 5. 5. Тоест 8 минус 5 са 3. Така ли? Я, луните са 4, 6, 8. Минус 2, 4, 5, да, 3. Добре. А, черепчетата са 2. Това е по-лесно. А тия колко бяха? Черепчетата са 2, а тия са 2, 4, 5. 5. Тоест второто е 7. И тия колко бяха? 5. 2. 4. 5. Минус. Минус 2. 3. Easy game, брата мой. Пак ли ще бъркам някъде? Аре, стига. То маняк само бърка някъде.
И какво е това зеленото, където излиза? Сега ще изкара сигурно стрелката за секунд. Аз ги пратя и ги. И сега нещо се променя. Добре, нищо не се е променя. Бати лудата игра. Какво правите вие тука, бе? Какво става тука, бе, мамо? Ще да сейвам. По-скоро колко? Колко секунди? Сейвам. Какво стана, бе? Сейвай тая игра, бе, майче. Къде е сега? Къде беше това с секундите? Какво стана сега? Заби ми играта, бе? Добре. S, M... Къде е S? На първия етаж ли беше? S, да. Как ще слезем на първия етаж? Я. А, от тука не може ли? Не ми харесва. Трябва да заобиколя по целия етаж ли? Няма ли някакъв по-лесен път, бе? То всъщност... По-скоро се връщаме, брат, от 205-та. Можем. Така. Сега... Ама ние всъщност... Също тази врата ни беше затворена. А, ето тук ще влезне, не? Ето тук. Какъв то звук? Ти работи по земята, бе, брат. Найс. Оу, шит! Нещо ми изглежда, сякаш нищо не направи. Може би няма смисъл да го бием, или?
Или нещо друго трябва да направим. Къде отиде, бе? Не, аз не мисля, че му правим някакъв ден. Чакай малко, бе. А може би трябва да го накараме да удари по нещо? Само няма да тичаш, лутко! Тук става някакво технопарти изведнъж. Бате, ние скоро няма да има къде да се криеме. Няма да го пипам, дори. Но му е голем меч на тоя. Само няма да замахваш към баща си. Какви си тия сирени? Бате, добре, че не си хабих патрони. Внимание! Извършва се техническа проверка. Излезнахме от схемата. Втори юни ли става, бе, братя мой? Айде! Приятели, другари! С три патрона убихме Пирамид Хеда. Или по-скоро не го убихме точно. Но с това нещо слагаме край на третия епизод на Silent Hill 2 Remake. Мале, братя мой, колко сцепена игричка! Аз направо се пръскам маниакално. Нямам търпение за още. Така че, както казах по-рано, ако това, което гледате ви харесва, цъкнете по едно лайкче сутрин и вечер, всеки ден, докато не свършим игричката. Чао-чао от мен и ще се видим скоро в следващия епизод на Silent Hill 2 Remake.